От какво най-често боледуваме? Здравейте, хора! 3 фактора, при които боледуваме най-често. Първи фактор – смяна на сезоните. Експертите казват, че хората са по-уязвими към боледуване, когато сезоните се променят. Освен това, понижаването на околната температура пречи на организма да се бори с вирусите. Втори фактор – стресът. Най-често той се дължи на неосъзнат стрес. Стресът може да намали имунната система и да ни направи организма по-податлив на инфекции. Стресът може да бъде предизвикан от различни причини, като работа, финанси, семейство и други много. Фактор номер 3 – начин на живот. Много лекари вярват, че някои заболявания могат да бъдат породени от начина на живот, който живеем. Например, ако сме седящи, недостатъчно спим, храним се нездравословно, пием и пушим прекомерено. Това може да има отрицателно въздействие върху нашето здраве. Също така, ако сме ограничени в своето поведение и не изразяваме своите емоции, това може да доведе до болка и болест. Това са най-честите причини за разболяване, но разбира се, има и други фактори, които могат да играят роля, като генетика, околна среда, хормони и много други. Най-добрият начин да се предпазим от болестите е да водим здравословен начин на живот, да си грижим за себе си и да се консултираме с лекар при нужда. Надявам се тази информация да ви бъде полезна. Ако имате въпроси, може да ги зададете в коментарите. И приятен старт на седмицата!